Когато срещнеш някого и започнеш да изпитваш чувство на безпокойство, постоянно мислиш за този човек, чудиш се къде е, какво прави, чакаш да се обади, мислиш за него постоянно, изпитваш обсесивна нужда да го видиш и така нататък, в главата ти веднага светва една лампичка. Влюбен съм, влюбена съм, това трябва да е любов, няма просто какво друго да е. Но всъщност това означава две неща. Или този човек под някаква форма с поведението си те провокира да се чувстваш по този начин и де-факто ти си в някакъв вид токсични взаимоотношения, или ти имаш страх от изоставяне. Може би си преминал вече през това нещо в миналото и се опитваш да се прилепиш за човека, за да го задържиш. И това всъщност е показател за хаос, а не за любов. Хаос вътре в теб или хаос в самите отношения. И за да разбереш дали това наистина е любов, дали този човек наистина е правилният за теб човек, виж колко мир, хармония и сигурност внася той в живота ти.